Здравейте, мистер Джей от Spot Music. Искам да ви покажа един микс, който направих за доктор Франк от Малките трагедии. Ако започнем от начало, естествено, че импортваме траковете в нов проект и ги организираме. Аз обичам ударните да са мина отгоре, както виждате. Съм си ги вкарал с червен цвят, с син цвят са басовите, с зелен цвят имаме синтезаторни звуци, кафяв цвят съм си направил китарите и тъй като си имам закачка с доктор Франк, съм направил неговия глас в розово. Припевите, където има също в розово и тук харш вокалите са в тъмно розово. Имаме тук, както виждате, един самотен вокал. След като импортнах траковете, използвах функцията Strip Size на Logic, за да може да ми ги изрежи аудиото, така че да имаме регионите само където има аудио. Останалите неща, където няма аудио записано, е само пауза, се махат. По този начин имам по-голям и по-добър поглед върху пистите. Иначе щяхме да имаме по една писта от начало до край и кога свири, кога не свири. Сега ще бъде по-трудно. Другия процес на работа беше, доктор Франк ми е пратил неговия микс, или където го е правил микса, да прослушам песента. Пускаме само малка част от нея. После в статията в сайта може да я чуете цялата версия. Сега вече като съм се вкарал проекта, мога да, гледайки аранжимента, да видя кой трак кога стъпва, слушайки неговия микс. Микса вече е готов. Аз съм го направил. Само ще обърна някои неща, като всеки така наречен на български тон режисьор трябва да обърне внимание. Аз се записвам нещата, които ме дразнят или на които трябва да обърна внимание в неговия микс. Това са, например, тук чуваме в първия куплет китарите, които не са толкова добре ритмично изсвирени. Всъщност едната китара е забавена и получава едно такова разминаване. Ето, чуйте ги. Така, показвам ви аз как съм разрешил този въпрос. Това са двете китари всъщност. Така, това са чисто записани DI китари, които после трябва да минат през
усилвател. В смисъл плагин. Така. При Logic, предполагаме при другите, долу има такава функция. Flex. Ето тук зелените избързване, жълтите забавяне. По-добре. И така нататък. Това се повтаря на няколко места. Тук съм изравнявал и втората китара. Като съм старал все пак да има един филинг, едно леко клатене. Ето го от другото място. И така. Значи, една от работите е да внимаваме за неритмично изсвирени пасажи на различни инструменти. През цялото време на слушане си водих записките. И въпреки всичко, тъй като не го чух целият микс на доктор Франк, бях пропуснал един слоудаун на песента, но това после го оправих в мастера. Сега, както виждате тук, имаме един зелен трак, който всъщност е отново ударни. Ще ви покажа какво съм направил. Ето оригиналният червения тук. Един от проблемите, които срещнах, беше, че ударните, както ги виждате, са на няколко трака, но всичките са стереофайлове. Вече готови миксирани ударни, с които по-трудно може да се работи в микса, ако имах отделно тракове на каса, на барабанче, на хейтовете, на перкусията, може би ще има още по-добър резултат. Какво направих аз? Извадих касата и барабанче, използвах просто семпли на Logic. И заедно с перкусията на микса добавих тази каса с барабанче, които просто ми се губиха в микса. Това е момент на перкусия, така ги подсилих. Друго. За по-добра организация направих следното. Всички барабани, всички ударни ги изпратих в бъс. Ето го бъса на ударните. По същия начин с баса, с клавишните, китарите, вокалите. Като това са соло вокала, а това са харш вокалите или викането, където има в песента. И отделно ефектите, които използвах. Те са доста, тук ги виждаме. Всичко са ефекти. Ги изпратихме в отделен бъз за ефекти. По този начин беше по-лесно да балансирам нещата. Виждаме, тук са 30 колко писти? 38 писти. Имайки предвид, че пак казвам, ударните бяха на
стереотракове. Цялата песен е с семпли, с изключение на китари и нещо изненадващо, което ме зарадва, истински бас. Това е истинска бас китара, на която реши да обърна повече внимание и след обработката се получи преди и след. Защо съм го направил така? Защото да има какво съм направил на баса? На баса имаме един еквалайзър, който отнема ниските, за да има повече място за касата. Той е компресор. Изравняваме просто по-силно с по-слабите. Аз съм сигурен, че той вече бил работен. Отново еквалайзър да махнем част от ниските под 37. Това е пак компресор, обаче той има друга функция. Гледайте Gain Reduction. Този компресор всъщност е с sidechain, който е на Blast Drums. Blast Drums е основните барабани. По този начин даваме малко повече място на касата. И се получава следното. Така. Друго, какво сме направили на баса? Ползваме Melee2A. С без детекшена на 79,6, там 80 Hz за хай-пас филтъра. Просто използвам това повече като хармоник, да повдигне някои хармоници. За основните барабани, освен че сега ще ги чуете само тях, как са ми пратени. Как звуча след като ги обработих малко. Да, загубих малко от пънча.
но ги умикотихме малко. Така. Китарите. Имаме няколко. Една чиста китара мелодична. Нищо особено. Един компресор, който да изравни ниски с по-тихите с по-силните. Един еквалайзър, които съм обрал много от високите, както и ниските частоти, и този ринг, който дразни, съм го премахнал. Аз обичам да ползвам еквалайзър повече субтрактив, колкото е да добавяме частоти. Двете основни китари, които са разделени ляво-дясно, звучаха по този начин. Просто директен изход. Слушах микса на доктор Франк и сега тая техника съм я показвал и преди. Разделени са ляво и дясно китарите. Лявата китара отива към десен ревърб, моно. Китарите ги направих моно. И дясната китара ми изпращаме към ляв ревърб. И се получава Друго интересно, да, вокалите. Ето ги, гро вокалите. Пускаме направо баса. С един плейт на гласовете. В микса на доктор Франк гласът му беше така тих, което е модерно напоследък. Но на мен не ми звучеше все пак по този начин. Пак не е толкова естествен гласа, но The picture on the wall that I used to scroll and I swear I'm low. Desolations and empty music. И тъй като тук имаме само перкусията с вече изкараните семпли, имаме един бас и двете китари. Затова съм дал приоритет на баса. Ето, чуйте пак оригиналния микс. On the wall that I used to scroll and I swear I'm low. Desolations and empty. Desolations, a picture on the wall that I used to scroll and I swear I'm low. Desolations, a picture. Басът ми е толкова някакси заглушен в микса. Desolations, a picture on the wall that I used to scroll and I swear I'm low. Вече звучи по друг начин. Изкарал съм перкусията малко по-напред. Може би прекалено напред все пак. Сега като слушам. Друго интересно. Какво имаме по микса? Да, това е тук място. Това място не го бях чул оригинално, просто слушах една минута, може би, от микса, който ми беше пратен и забравих да го чуя това, да видя каква е идеята, но както виждате, ето го куплета, нали, вокала на куплета, и като чух това място си реших да направя този слатър ефекта стерео. Това е оригиналният микс, не?
Аз какво направих? Over and over again. И правих стерео. Ето автоматизацията на стереото. На това място просто разделям двата гласа, копирах тая част на гласа, едната вдясно, другата вляво, разместване. Over and over again. Over and over again. Друго. Има ми интересно соло. Това е оригиналният микс. Солото. Значи, началото на тази част имаме, слушаме оригиналния микс отново. Китара, пиано. И идва гласа, който е с много ефекти, нали? Синтезатор, който е това, ритмически. Ударните, подготовка към соло и самото соло. Тук реших да направя за обема китарата, която свири, чистата китара, ето е тук. И панорирах в ляво, като я пращам към дясно моно дилей, десен моно дилей и десен моно ревърб. И затова получаваме това, което чуваме сега. Ще свири в едната, ляво преминава в дясно с закъснение поради дилея. И имаме също и пианото. Ето го пианото. Същата техника, само че обратно, леко в дясно е пианото. И го пращай към ляв дилей и ляв върб. Другото, което е на това пиано е, чуйте го как звучи без обработката, която направих. Има записани ефекти вече в него. Аз не пращам нищо, но някакси ми звучеше много твърдо, много с твърда атака. И затова нормално на пианото. Обработка, махаме част от ниските, махаме високи, изкараме средата малко, за да не се получава така дупка в звучението. Като загубим средите. Компресор. Нормални неща, даже вижте съвсем лека компресия 1,9 към просто да оберем гейна на по-твърдите. Така става, като не се изключва телефона. Продължаваме. Какво беше? Да. Съвсем лека компресия 1,9 към 1 и гейн 2 децибела. Но другото е да умикотим атаката на пианото, използване спрел трансиен дизайн. Виждате, свалил съм атаката страшно много и съм дал малко сустейн. И какво се получава?
Да, интересна част имаме тук с бас. Нов записан бас, който също дава малко спейсинг. Баса. Това е записания бас, който получих с ефектче. Ето какво направих. Бирам ниските, защото този бас реално свири заедно с истинския бас. Оставям място на при ниската частота на истинския бас, затова съм отрязал и съм дигнал среди, много среди, даже високи. Фейзър. Който не само върти, нали, но и с две различни настройки на LFO. 24, 0,48 Hz, двойно, нали, бърната фаза и така нататък. За фейзерите може да се четете сами. Отново компресор. Отново махаме ниските, получени при фейзера. Дигаме доста. 7,5 децибела при 1200 Hz. И този компресор ни е сайдчейн от истинския бас. Както при имахме от основния ритъм сайдчейн към истинския бас пък прави сайдчейн на този бас на този момент, така че да не се сблъскват толкова много. Ето ги двата. Другото, което забелязахте, че аз не натиснах байпас, но с автоматизацията, ето къде байпасвам този компресор. Значи искам да се получи тая въздушност на този бас на фейзъра. Ето с всички инструменти. Чуваме истинския бас, чуваме отзади спейс баса. И вече идват барабани. Тук съм махнал сайдчейна, смисъл байпасвам компресора с сайдчейн, защото тая част вече мисля да даде малко повече динамика. Сега, това ни е синчето, което прави солото. Това е оригиналния. Даже тук да махнем. Оригиналният звук, който съм получил. Има едни такива дразнични неща, които в микса... Тук имаме компресор. Махаме ниските, вече там има прекалено много.
И използвам динамичен еквалайзер, който да примахва тези високи, които ме дразнят мен и които всъщност в микса, нали, на соло като го чуем е добре, но в микса просто избиваха. Сигурно сте забелязали, ползвам Satson. Това е повече за гейнстагинг. Satson е. Имаме и друг синт. На този синт не съм го пращал към Reverb. Просто съм изъртвал Reverb и вижте нещо интересно, което може да се спори, може да не се спори. Аз си го използвам. Драй сигнала е на минус 40, на 49%. Така, пускам ви да чуете как е без ревърба. И с него. Просто изпращаме този синтезатор назад в звуковата картина. Няма смисъл да е отпред заедно с солото. Другото, което е, автоматизирал съм много неща, някои моменти. Се поставя да намерим кои. Китарите. Нищо. Както са така в началото, после на първия припев. Това е първия припев. Намалям им силата, после на куплета дигаме малко, по същия начин за баса имаме един дроп. Друго, какво имаме? Друго, така имаме някакъв ефект на вокала, long reverb. Тук отново автоматизация. Ето ги китарите. Това е соло китара. Така, тук сме го автоматизирал съм го, за да се чуе заедно с вокалата. Това е всъщност интрото. Друга автоматизация имаме дилея. Китарата е с дилей и точно на това място, където свирим високия тон с. И сега и по същия начин Desolation's a picture on the wall that I used to scroll and I swear I'm low. Desolation's автоматизация е ефекта на вокала. Припева намалям това, какво е medium reverb. Ние имаме long reverb, само на едно място съм използвал. Стерео дилей на места, където се включват, това са определени срички. again and again and again and again. Така, друго какво имаме? Слаб дилей.
Харесвам го този ефект. Ползвам си го. Друго интересно, имаме Real Bass, имаме падане на Desolation's a picture on the wall that I used to scroll and това е на другия куплет. now my friend will always be the same. Началото на това, да. Ето тук съм правил автоматизацията на баса на цялата група. Куплета, пада баса, припада се качваме и така. Това е. Ето. Да, тази част, която ви казах тук, че бях пропуснал. Бях чул целият микс, както трябва на малки трагедии. Ето мястото. И след като бях направил стерео после при мастера, защото бях пропуснал. Ето го мастера. И това място разделям трака. Еднакви настройки, всичко е еднакво. И даваме едно Logic има тая функция за бавене. Ето какво получихме при мен. Подобно. Да. Тук мисля, че правих автоматизация. Да, края на фразата намаляме, за да влезе новия изрязаната част. И трака ни, този трак ще ви го оставя в сайта, да сравните малки трагедии с оригиналния микс и моя микс, който направих на тази песен Dissolution Part 4. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. И до другия път. Mr. J от Spot Music.